Така, днес не ми се получиха точно нещата както исках. Трябваше да покопая малко повече. Ей тук отдолу и ето там, защото бях решил предварително да налепя тръбите по шахтата и на двете шахти. И всъщност тази имаше залепена 4. Нали, трите бяха къси, но тази беше малко по-дългичка. Но вкарването и на място беше малко трудно, затова се наложи да дори да махне това бордюрче тук. Не ми се искаше, но какво да се прави. Сложих малко камъни отдолу. Ето така. Относно геотекстила, виждал съм, че го слагат по френските дренажи. Доколкото знам, идеята му е да предпази дупчиците по тръбите от запушване. Аз нямам такива неща и предполагам, като цяло не ми беше нужен геотекстил, но реших да сложа на съединенията на тръбите. Ето тук се съединяват тръбите, за да не влизат прашинки покрай оплътненията. Не знам дали това е нужно, на мен ми се стори, че е нужно. Пуснах малко вода. Още взето напълних и тази шахтичка. И водата потече към другата. Както казах, бях залепил тръбите предварително и за да поставя тази шахтичка, трябваше да извадя вече тези тръби навън с тази шахта включително. И ето тук малко ми се разлепи силикона, но утре ще сложа нов. Сега продължавам с камъните. Ще посипя и тук около тръбата и хубаво ще си наглася нивото. Тоест то е нагласено, да има една последна проверка. И вече през седмицата ще продължа да копая насам. И е така. Там вече е по-лесно, защото са само камъни. И да. Това е днешния отчет. Като цяло ми харесва как става. Изглежда като да работи. Поне до тук. Положих тръбите, затрупах ги отгоре. Няколко дни подред, след като ги затрупах, пръсках с вода, за да може да слегне малко почвата. За сега плана ми е за днес да прокопая тук и насам към резервоара. Ще им днеска дали ще ми стигне времето. За сега вече пасиш, кога ще ми започвате. Тази тръба вече и тя е вкопана. Тук съм оставил едно разклонение с тапа, евентуално ако в един момент реша да свържа този водосток. Ето така. И другия отзад до гаража, но за сега не ми се занимава с това. Водичката си тече в минимални количества, което е добре. И сега мисля това да го затрупам, за да си върна обратно тревата, за да не насъпи още повече. Че покрай това копане
седмици е поливано. И след това вече продължавам с сея тази част, която вече става сравнително лесно, защото е само камък предимно. И да, запълних малко трапа и сега с вода ще напръскам обилно с идеята почвата да си сляга по естествен начин. Сега ще напоя хубаво, ще оставя да изсъхне. Най-вероятно утре пак ще продължа, даже по-скоро утре пак ще го напръскам обилно, да си сляга и полека ще го запълвам през седмицата. Ето го резултата от мокренето. Ще го изчакам да си изсъхне. Утре пак. Забравих да спомена, че същото нещо с мокренето го правих и тук, може би 2-3 дни подред, дори и през деня. Така хубаво го наводнявах, да си сляга пръщицата. Забравих също, че няма да мога да си положа тревата обратно днес, така че ще си я поливам на място. Хубавото е, че ще мога да полея и другата. Дори работи. Така, проектът е почти пред завършване. Пуснал съм водата. Шахтичката се пълни. Вдява се тук. Тук си оставих за всеки случай една ревизия като другата за пречиствателната станция. Сега преди малко положих тръбите. Водичката си тече тук долу. Остава ми само свързващата тръба с резервоара, но за нея ще трябва да викна фирмата, която монтира станцията, защото оплътнението, което имам и влиза в резервоара, е с някакъв много нестандартен размер и бор короната е доста скъпа. Така или иначе трябва да дойдат. Ще свършите това нещо и за другата седмица най-вероятно ще съм приключил вече с абсолютно всичко. Днес фирмата дойде, проби отвор в един резервоар, всичко е свързано и в момента правя финален тест. Вижте се на къде тече водата. Тук се тече. Тук пак сложих малко геотекстил на всички връзки. Според мен няма толкова нужда от него, но за всеки случай. И това. Сега закопавам и приключвам с тази част от проекта. Правя това включване може би 8-9 месеца след като завърших тази част от проекта. Август 2025 беше това. Сега сме средата на май 2026. С идеята да покажа как всичко се получи накрая.
Аз лично съм много доволен от резултата. Пренаредих и плочките. Даже първо там ще започна. При нареждането на плочките сложих отдолу нейлон с идеята да не избиват тревички. И за сега за толкова време няма една тревичка избила, така че може и да работи. Иначе ето как се получиха свързките към шахтата и с водостока. Шахтичката се събира вода, т.е. събира всякакви боклуци. Водата ходи в резервоара. Тези плочки също ги пренаредих преди 2-3 седмици. Иначе резервоара отвътре изглежда по този начин. Водата си се събира. Вътре има поставена потопяема помпа с поплавък, която при достигането на нивото, което съм задал, изпомпва водата през този черния маркуч или тръба, който в момента сочи към улицата. След време мисля тук да наредя още някакви резервоарчета, но първо трябва да си оправя оградата. Помпата е вързана за ето този червен каиш с идеята, ако искам да я вадя, да ми е по-лесно. И мисля, че това е от този проект. Един финален кадър, как се получи всичко накрая. Пак казвам, много съм доволен, като за първи път. Е това каналче тук все още не съм свързал към шахтата, защото доста вали последно време. Сега като изгрее слънцето, това ще е първото нещо, което ще направя. И това е от мен.